Какъв цвят дрехи прави жената да изглежда по-млада? Стилистите с 6 успешни нюанса. С напредването на възрастта, нашият стил естествено се развива. Това означава да заменим тесните топове с женствени блузи. Но понякога не дрехите са толкова важни, колкото цветът. Правилните нюанси могат мигновено да освежат тенави, да добавят жизненост и дори да създадат илюзията за по-гладка, по-млада на вид кожа. Стилистите споделиха цветове за дрехи, които ще ви помогнат да изглеждате по-млади, без да се чувствате сякаш сте прекалили. Първо тъмно-синьо. Някои ярки цветове могат да бъдат твърде сурови с напредване на възрастта, защото чертите ни избледняват, а косата ни посивява, обясни стилистката на имидж Елизабет Косич. Тя твърди, че черното е най-суровият цвят от всички, затова препоръчва да се замени с тъмносиньо. Може да се превърне във вашия нов неутрален цвят. Няма да ви липсва черното, тъй като тъмносиньото е цветът на властта, но също така символизира доверие, лоялност и увереност, като кадифена ръкавица, каза тя. Второ лилаво. Не е нужно напълно да се отказвате от ярките цветове с напредване на възрастта. Ако сте над 50 години и искате да добавите още по-уау фактор към гардероба си, Косич препоръчва да добавите нотка лилаво. Това показва, че сте актуални и сте в крак с тенденциите, обясни стилистът. Косич отбеляза, че лилавото е идеален за акцентен цвят. Трето. Меко бяло. Някои нюанси на бялото може да не изглеждат толкова добре, когато сте над 50 години. С напредване на възрастта и тенът ни става поблед, ярко-бялото става по-трудно за носене. Освен това, слонова кост може да придаде на някои тонове на кожата жълтеникаво-зелен оттенък, предупреди консултантът по имидж и стил Карол Дейвидсън. Отговорът е мек бял нюанс. Мекият бял цвят е основен елемент от гардероба през цялата година и отива на всички тонове на кожата, твърди Дейвидсън. Четвърто бордо. Това е елегантен и стънчен нюанс, който ще добави нотка лукс към всяка визия, каза модният експерт Мария Велничерио. Тя казва, че бордото може да се носи като основен цвят или като акцент. Така или иначе, това придава на стила усещане за зрялост и стънченост, коментира тя. Пето ружово-розово. Ако лилавото и бордото ви се струват твърде ярки, изберете по мек руж. Експертът по стил Вивиан де Сюрмон каза, че някои по-възрастни хора може да се отдръпнат от розовото, смятайки, че е твърде младежки или недостатъчно универсален, но това изобщо не е така. Този нежен розов цвят добавя фин штрих женственост и освежаващ цветен акцент към всяка визия. Този фин нюанс подхожда на всеки тон на кожата и може да се носи както в ежедневна, така и в по-официална обстановка, обясни де Сурмон. Шесто. Маслинено зелено. Зеленото се радва на истински бум напоследък и трябва да се възползвате от тази тенденция. Косич препоръчва маслинено-зелени дрехи, тъй като това е по-мек, неутрален нюанс на зеленото, който се предлага светли, тъмни, топли и студени тонове. Намерете цвят, който най-добре допълва тена на кожата ви, цвета на косата и цвета на очите, и го сечетайте с смел акцентен цвят, като наситено червено, посъветва Косич. Припомняме, че модните коментатори вече съобщиха за облеклото, което се превръща в основен фокус тази есен.